Сега ще играем някаква си игра с кокошки и животни, наред други, така и нататък. И нека да влизаме на играта. Чекайте малко секунда. Секундичка. Добре. Добре. What? Чича. What? О, може да се изберем. Айде да съм. Аз ще съм това белката. Вот я пахнет. Вот. Так, кошка. Вот О, жители. Животно. Гледате ли какво животно са? Как му се викаше на това? Забрахме името, вижте, много яко, като линия. Забрахме името. Може и да бъде абе, няма да атакуваш той, бе, лъвчо. Лъвчо, и ти бе. Вижте как лети, хора. Вижте. Тя да видим